Не съм ядосан на момчето, няма за какво, това си е за него. Ще цитирам какво каза. Той каза: Васил Левски е писател, бил е приятел на Христо Ботев и... Какво беше? И е бил разпънат на кръста като Исус. Плюс това му гледах някой от по-новите видеоотговори. Той каза, че се е базикал. Каза някои неща, нали, за Васил Левски. Значи днешното поколение значително се радва повече на неща от сорта на iPhone, таблети, някакви такива. Обаче и слушат чалга главно, нали. И оттам идват повечето проблеми. Мисъл, не идват оттам, да е повече от възпитанието в семейството, ама дена това не знаеш кой е Васил Левски. В смисъл, пича се базикаше, нали, ама говоря по принцип, защото има и такива дет не знаят кой е Васил Левски. Бях чел един коментар наскоро, не знам кой е Васил Левски, но знам, че е велик българин. Узнай кой е Васил Левски, значи плюс това... Не знам какво каза. Него не съм му ядосан, това си е за него. Фен е на Азис, той каза, че би правил секса с Азис. Негова си е работата, аз не мога да го съда. Сета. Може да обърнам резбата, не се знае. Поздраве.